Здравейте отново. Днес е едно бързо видео, което не беше предвидено. Трябваше да е почивка, но искам да отделя няколко минути на Халфини. Всеки си има неговите герои, било то в неговата държава или международни. И е хубаво в момента, в деня, в който те са починали, да си припомним какво са постигнали и какво е било тяхното мислене. Не казвам, че той е мой герой, не казвам, че знам изцяло какъв тип човек е. Но това е един от хората, които са главните претенденти да бъде Сатоши Накамото Камото или част от групата от хора, които са участвали в създаването на биткоин. Виждате, че неговия твит, свързан с биткоин, е първия в историята на 11 януари 2009 година. За съжаление, този човек вече е починал, още мисля 2014 година, Доколкото знам, неговото тяло е замразено с някакви нови технологии и евентуално, ако напреднат тези технологии, в един момент ще е много интересно, ако дори това е възможно, той е да се съживи и да знаем какви са били неговите мисли още преди 11-12 години, когато е правил биткоин транзакции. Един бърз цитат от него, The computer can be used as a tool to liberate and protect people rather than to control them. Компютъра може да бъде използван като инструмент за освобождаване на хората или за протекция върху хората, отколкото за контролирането им. И когато го чета това, аз изцяло избирам да съм на страната на този тип хора. Защото има много различни хора по света, хора с по-добронамерено мислене, хора, които не са толкова добри и не мислят доброто като цяло на, на другите и искат да се възползват от тях. И този цитат наистина ме замисля много сериозно за това в следващите месеци какъв процент е редно да се взима профит в долари, в стейбл токени, в тези мръсни фиат пари които са точно обратното на моята идеология, на моето мислене. Отворил съм набързо в Википедия да ви прочита какво е тоталитаризъм. Това е политическа система, при която властта е напълно централизирана и държавата се стреми да регулира и контролира всички аспекти на политическия, социалния и интелектуалния живот, като цели преди всичко налагане на контрол и ограничения върху вътрешната свобода на индивида. Според мен, през последните една-две години, малко по малко, защото не може този преход да стане отведнъж, но малко по малко вървим към нещо подобно. Нещо подобно, в което нямаме право да мислим, имаме цензурирани видеа, канали в интернет, трябва да се доверим на това, което ни казва държавата или някоя световна организация. Без право на дебат, дали тя е права или не е права. И за мен това е една много грешна посока, в която човечеството може да тръгне. Защото група от хора никога няма как да могат да взимат правилни решения и за економика, и за това колко пари да се напечатат, и за това дали трябва да се вакцинираме, дали трябва да се храним с определен тип храна, дали трябва да се храним пет пъти на ден или два пъти. Според мен, аз съм взял свободата. Аз съм за това възможно колкото по-малко да е правителството и всички тези чиновници и бюрократи, които като пиявици смучат от работещите хора и също време не създават никакъв продукт и само ги крадат чрез данъци и чрез инфлация и чрез печатане. Аз избирам да съм на страната на този тип хора. И имам няколко видеа, вече готови записани за следващата седмица в които казвам, че крипто става все подценено, време е да мислим вече за взимане на профит. Хората, които купуват от тук нататък, могат да се набутат, могат да са на загуба. И това е малко повърхностно мислене. Аз ако съм 50% за забогатяването в крипто и 50% за идеологията, когато чета подобни неща, процента за идеологията ми нараства и взима контрол. И аз поне за себе си си мисля, че наистина, понеже осъзнавам колко важен е биткоин в момента, че той е наистина един от инструментите, който все още дава някаква свобода на движение, да притежаваме нещо, децентрализиране, не го контролира никой. И в същото това време, дори когато е наценен и взимаме някакъв профит към стейбл токени, най-вече към стейбл, ако имаме нужда от къща или имаме нужда от нещо, което да подобри живота ни, до някъде би го разбрал. Обаче да вземаме профит в стейбл токени, до някъде може би би ме било срам. Момента в който го направя, ако го направя. В плана ми е да го направя. Но пак казвам, когато чета подобни неща, идеологическото в мен наделява. И се надявам повече, повече хора да вникнат много дълбоко в биткоин в това, че не може да бъде спрян, може да бъде атакуван по какъвто и да е начин, става все по-силен и ще промени всичко. И че сме рано. Рано сме не към забогатяване и увеличаване на цената на биткоин. Рано сме в една следваща крачка в еволюцията на човека. Пак колкото и да звучи като религия, утопично и така нататък. Вникнете в биткоин. Прочетете Биткоин стандарта на CF1. Прочетете всички книги, свързани с биткоин. Слушайте всички подкасти на хора, които са големи биткоин максималисти. И си направете изводите за вас. Това беше от мен за днес. Надявам се, че съм ви накарал малко да се замислите. Поздрави, ще се видим или по точно чуем отново утре. Хубав ден на всички!